Баба ми, скъпи дечица, иска да ви представи един диск. Господ е моя сила. От Ненчо Кичуков. Един брат Господа, дето работим тук с него заедно в Прага. Дед го е записал още време, но... Бат Ненчо е, Бат Ненчо от Карлово. Малко да пуснем да видим какво прави Бат Ненчо от Карлово. Да видим на младини какви работи е пял за Бога Бат Нинчо. Чакаме. Нищо не става. Значи аз си пригледах клиповете за матрицата. Почти съм казал всичко, което съм искал да кажа. Ето Бат Нинчо. Свири на пианото. Сериозно. А, така. Бат Ненчо, не ми се сърди за авторски права. Ползвам го за фон. Днеска пуснах на фейсбука и два мои по-ранни клипа за световната конспирация, за масоните, тайните общества, за чиповете. Но да се върнем пак за матрицата. Относно хвалението като духовна сила, с която да се справим. Много хора го правят, много християни, чувал съм, когато са под атака и не могат сами да хвалят, чувстват се като омърсени, задръстени, се пускат хваления. Хваления, които имат в себе си голяма доза от помазанието на Святия Дух. Защото всяка песен, всяко човешко творение, дали картина, дали текст, носи в себе си дух. Носи духа на човека и неговата душа, темперамента му, моментното му състояние, настроение, дълбочината на това настроение, според колкото той е способен да го предаде чрез изкуство. И носи елементите на духа, който го вдъхновява или който му помага да изрази определени неща. Много от песните на сатанински състави, когато ги слушате и сте в нормално състояние, изведнъж усещате някаква тежест, нещо, което стяга главата, нещо, което отклонява мислите другаде. Дори и песните са на английски, на френски, на език, който ви не разбирате принципно, действието е същото. А за тези, които си мислят, кой тук е говори да се покаже? Ето, аз съм се. Тоест, за всяко творение има дух, който кооперира или работи заедно с човешкия дух. Всички артисти, всички хора, които са сътворили нещо, което очудва обикновения човек, всички над свръхестествени, надприродни дарби, които хората притежават, обикновено са в кооперация с някакъв дух, който им ги дава. Затова хората много обичат да имат така приятели в духовния свят, защото това ги прави да са издигнати в очите на другите хора. Дава им предимство в бизнеса, дава им предимство в много-много неща. И най-главното от всичко, угоява тлъстото им его. Угоява го, защото те са можещи, те са знаещи, а другите са тъпите, простите. Всички президенти, всички корпоративни менеджери и така нататък ползват услугите на врачки, баячки, екстрасенси, оракули или КГБ-то са го ползвали. Всички. Защо ми Хитлер дори е ходил при Ванга? Защо? Еми за да му кажи бъдещето, да му кажи от кого са пази. Търсят винаги контакт с духовния свят, с висшите те наречени сили, космос и т.н. Това не е нова практика. Ако се спомняте битката на Моисей с египетските магиосници, гадатели, които бяха къде? Къде според вас бяха?
Не, не бяха на Фейсбук. Бяха съветниците на фараона, на най-мощният човек там на империята. Те му казаха какво казват боговете чрез жертвоприношение и така нататък. Всички тези демонски окултни практики, които Бог забрани на израелския народ. Затова първата заповед е да нямаш други богове, освен мене, освен Бога. Не че аз съм Бог, само я цитирам, аз съм се чуя. Какво искам да кажа с това? Искам да кажа, че духовният свят и нашия свят са паралелни, преплетени и взаимно си влияят. Действия наши тук влияят в духовния свят, могат да направят революция. И действия в духовния свят могат да направят революция в нашия или съответно робство. Защото, както и да огледаме, откъдето и да го въртим, свободната воля на човека винаги е изправена пред избора на кого да служи. Свободната воля на човека е свободна да избере между два варианта. Защото свободната воля означава правото да избереш. А за да можеш да избереш, да упражниш свободна воля, трябва да има между кого да избираш. Трябва да избереш или между властта на Бога, или между властта на дявола. Само че тук да вметна една от тактиките на дявола. Брех, бат Ненчо. Чао, Селема. Ако дявола искаше да бъде честен спрямо хората и да им каже, ето тук е Бога, тук съм аз, аз давам това, той дава това, много от хората изобщо нямаше го кажа, че си много загубен. Даваш тук разни времени неща, обаче аз трябва да си платя с душата и да ида на съда пред Бога и да бъда осъден за това. Що не си струва? По-добре да живея пред Бога, който дава живота, който изпрати сина си да умре за мен, още докато бях грешник. Ти къв си, ти си тъп егоист, искаш само да се покланям да мръчкаш с проклятия, демони, мемони, ми изпиеш енергията, ти бъда една жива батерия в твоята глупа матрица. Затова дявола никога не дава на хората правото да изберат, да разберат за Бога, за да не би да го изберат. Затова са всички тези идеологии, дичица, които виждаме в света, които са ни влияли по всевъзможен начин. Капитализми, комунизми, всички, които завършват на изъм, са казали хората преди мен, са дела на дявола. Затова е написано, че нашите оръжия са високи, нашите оръжия са силни пред Бога за събаряне на крепости и за всяко нещо, което високо се издига против познанието на Бога. Кое е това високо нещо? Всяка идеология, всяка религия, всяка ценностна система, култура или съвкупност от схващания, които хулят Бога, които представят Бога като нереален, несъществуващ или лош, всеки вид музика, изкуство и всички така нататък. Защо дявола не иска ние да разберем за Бога? Или ако разберем, да е погрешно? Да не го изберем, защото той не е конкурентоспособен. Той няма какво да предложи. Той няма. Той може да предложи нещо, което е откраднал. То пак не е него. И всичко, което той предлага, е тленно. Всичко, което той предлага, води до погибел. До вечната погибел. А това, което Бог предлага, е свобода. Бог ти предлага добри правила за живота, предлага ти свобода да ползваш, свобода да избираш. Бог няма да спре да избереш дявола. Като искаш, избери го, той е твоя работа. Той респектира волята, която ти да. Може да посъветва, може да изпрати хора, ти кажат, не, не идеш, ще се погубиш. Дявола няма такива работи. При него всичко е насилие. Идва, рита вратата, влиза за роба. Страх, терор, бой, токати и ритници. Това е. Сега, да разберем духовния свят, трябва да разберем играчите, там, както казваше един друг брат във вярата, Кънчо, Бог има права над всичко. Той знае началото от края, края от началото. За него нашия живот и живот въобще на земята
е като един филм, който вече е превъртян, той му знае началото, знае му края, знае всички реплики, знае всички герои, защото той всъщност е режисьора на целия филм. Това ми го казал Кънчо. Съгласен съм с това, защото Библията го пише, че Бог знае края още от началото и може да го изяви. Никой друг няма това познание, никой, защото той е над времето, над пространството. Затова чудесно е да имаш общение и взаимоотношение с такъв Бог, човеколюбив. Чудесно е да му служиш. Защото няма се чувстваш като някакъв тъп роб и слуга, а се чувстваш като син, като дъщеря, приет, на който бащата помага да реализира потенциала си, без да го грабва, без да го унижава. Който състрадава с немощите, радва се с радостите. Който не само някъде гледа, ей там от небето, както казва Иво Бончев. Ами той е участник заедно с тебе. Ако иска нещо от тебе, той го прави заедно с тебе. Той прави своята част, ти правиш твоята част. Така. Участниците в духовния свят са Бог и неговите служители ангелите. Неговия син Исус Христос, който е цар на царите, Господ на господарите. И святия му дух, който присъства навсякъде. От другата страна на барикадата са дявола с неговите ангели, принцовете на мрака, силни големи ангели паднали, и демоните. Демоните са някаква ниша форма на духове. Някой казва, че това са дори духове получовешки, полуангелски, които са на така наречените нефилими, които са мелези кръстовски между паднали ангели и хора. Защото е написано, че преди потопа Божиите синове слизаха и вземаха от човешките дъщери. Толкова красиво е направил Бог човешките дъщери, че дори Божиите ангели не им успяха. Тоест, приемали са телесна форма, имали са интимно общение с тях и оттам са родили силни гиганти от 3 метра. Има и кости намерени и всички тези неща. Голият е бил толкова, 3 метра Давид го убил с един камък. Точно в центъра на десятката. Затова е бил всъщност и потопа, защото земята се е извратила, защото се е изпълнила с насилие и кървища, защото Бог мрази смесени неща. В закона на Бога има написано да не смесваш определени животни, когато вършеш или уреш, да ни обличаш върху себе си определени комбинации от дрехи. Той мрази смесването, иска всяко нещо да си бъде своето си, както го и създал. Мрази такива генетически опити, защото те поставят под съмнение, че той е направил нещо добро и да правиш нови видове. Затова я казвам, жената ще има такива дрехи, мъжи ще има такива дрехи. Единия ще изглежда така, с брада, другия няма да има брада, да може се различават. Така, пак лирично отклонение. Така, установихме играчите в духовния свят. Сега, отвръщам се на свободната воля. Това е много важно да се разбере. Всеки човек се ражда на тази земя без знание за Бога. Ражда се под властта на греха, на Адам и Ева първородния, на греховете на своите предци, родители, и в последствие той ги допълва като мярката на своите си също грехове, престъпления, грешки и неподчинение на Бога. Тук ще вметна, че скоро време ще ви представя книгата на Петър Петров, моя най-близък приятел, брат в Господа, верен съдружник за всичкото време, никога не ме е предал човека до сега. Заедно сме минали през много трудности, през изгонване на демони, през изгонване, големи неща. И тая книга той е написал човека като свидетелство, какво се е случило с него да прослави Бога. Скоро време ще я представя. Не знаете, да очаквате. Ще има четвърта част. И ние се раждаме по този начин. Слепи. Слепи за Бога. Знаем, че тая има някаква сила. Ма дед викаш един маконска ли, магарешка ли? Неизвестно. И как да избереш нещо, което не знаеш, че съществува? Как? Това е много коварен
план на дявола да те държи постоянно в незнание, за да не разбереш за Бога, защото него е страх, че ти ще избереш Бога, защото той не е конкурентоспособен. Дявола се тресе от страх. Той прави всички възможни циркаджалъци, само и само хората да не разберат за Бога. Да не разберат истината за Бога, за правилния Бог, за жертвата на Христос, да разберат, че Бог е дал сина си, най-скъпото, което има за тях. Че той се интересува от тях, от ежедневния им живот, проблемите им, сънища. Да разберат, че той ги брои за свои деца, че той ги търси всеки ден, иска да живеят добре, иска да живеят правилно, иска да ни нарушават правилата, законите, които са направени, за да ни нараняват нито себе си, нито останалите. Защото той е добрия баща, който прави слънцето се да изгрява за праведните и за неправедните. Защото всички сме неправедни, ние те се родихме. Например, аз сега съм праведен, не защото съм много хубав, защото Христос ме е изкупил. В този ред на мисли свободна воля няма. Човек не може да бъде истински свободен. Ако би могъл да бъде истински свободен, той ще е всемогъщия Бог. Единственият, който има свободна воля, е всемогъщия Бог. Всички други са създадени от Него и трябва да се избират на кого да се подчинят. Нашата свободна воля се свежда до факта на кого ни да служим, към кого ни да се присъединим, от чия страна на барикадата да бъдем. Това е нашата свободна воля. Да изберем. А за да изберем, трябва да има между какво. Затова дявола още от малки ни държи в невидение, в незнание, в слепота. Чрез разпространената пред умовете ни матрица на този свят, на ценностите на този свят, да ни разберем, че има друг живот. Да блъскаме цял живот за къщата, жената, парата, както е казал поета. Цял живот си им отдали и накрая, какво е те нататък? И ни стихотворение, ние ги писах 93-та година, трябва да ги изпея тях като рапови, че са много актуални. Тук е нещо с албумчето стана, ама няма значение. Продължаваме. Така. Не е справедливо положението на човека, който се ражда. Пробваме другата песен. Това е привърта. Защото той не знае за Бога. Справедливо е положението, когато знаеш и за двамата господари, знаеш плюсовите и минусите при единия и при другия. Знаеш вечната съдба при единия и другия. Това е справедливото. В един период от живота на човека, или няколко пъти в живота на човека, Бог, благодарение на това, че той го е създал по принцип, му дава право да избере, като му рекламира себе си, чрез Библията, чрез сънища, чрез благовестието, чрез други хора, църкви. И му казва, ето аз съм тук, аз съществувам. Не е само това света, което ти си мислиш. Еденето и пиенето и тези три работи. Има и повече от това. И освен, че има повече от това, да чака една вечност. Е, че тук всичко, как ще го преживееш един ден, ти ще държиш сметка. Няма скрито покрито. Всички мисли ще бъдат прожектирани там, на съда пред великия бял престол. Цялото човечество там ще възкръсне, праведни и неправедни. Всички ще гледаме не 3D, не 4D, 7D ще го гледаме. Ще гледаме там всички мисли на човека на един екран или като една холограма. Случката, която е, в която той е реагирал там на другото ми видео, където когато някой дава милостина, не си мисля, че всеки път милостината е истинска милост. Кой какво му е казал? Ще бъде там като филм, бе, просто ще гледаме филмите на всички. Моя филм, вашия филм, никой няма да избяга. И тайните мисли на сърцето, борбите му. От другата страна на един екран ще се виждат предложенията на дявола, на демоните, ще се виждат борбата на съвестта му, ще се виждат сметките, които е правил, страховете, проблемите. Целият процес на решение, на изкушение, на борба, на изпитание, на притискане, ще се вижда помощта на Бога, ангелите, ще се виждат Божиите хора как са говорили в живота му и са го съветвали. Всичко това ще бъде прожектирано пред всички. Никой няма да избяга. Аз ще гледам вашия филм, вие ще гледате моя филм. И после няма нужда Бог да ти нанася присъда.
защото ние имаме съвест, която е достатъчно запазила Божия закон в себе си, за да може да реши. Всеки като гледа филмите, които ги гледаме, автоматически знае кое е доброто и злото. Автоматически го познаем доброто и злото. С тая разлика, че когато злото е в наша полза, го пригърваме, нали, загърваме съвестта си. Предпочитаме ползата и облагата. Така. И Бог идва няколко пъти в живота на човека и му казва: ето, човеко, аз съществувам. Това не е света. Това е матрицата, разпростряна пред ума ти, за да скрие истинския живот. Има по-добър живот, има по-добър начин на живот, има по-добри взаимоотношения, има по-добри реакции тук. Имаш възможност да си промениш мисленето, да усъвършенстваш ценностната система. Буквално да рестартираш цялата система, да си призапишеш твърдия диск, да ти се смени системата и да се направи апгрейд, всички вируси, всички бъгови от наследствени проклятия, от рани, от чужди вмешателства, всичко това да се махне, да се откъснат всички жакове, да бъдеш чисто нов, чисто нов, с чисто нови възможности, и всичко това безплатно, защото моя син го плати на кръста. Бат, не, че си редим сам. Точно така. Небесата свидетелства на славата Божия. Ето тук има присъствието на Святия Дух, който го усеща. Точно да е, бат, Ненчо. Всичко е на Бога! Да бъде твоята воля както на небето, така и на земята, Отче Святи и Праведни. Точно така, дете си, и аз съм дете. Всичко мога, но да спра да пея. А, така. Точно те, бат Ненчо, газ на китарата. А, ей, сега, ба, меца, ако стане тук, как ще изкараме едно еврейско хоро, маля се, разкършай тук. Така, и ти казва, има такъв свят, има такъв живот. Трябва да приемеш прошката на Христос, трябва да си признаеш, че си грешен. Обаче човек казва, си признавам, че съм грешен. Не моля, аз си живея тей, тей ми е добре, пари имам, ти имам за душа, криволява, те всички живеят тей. Обаче има други периоди в живота на човека, когато е в трудност, когато е на смъртно болнично легло. Тогава душата му е по-отворена, по-смирена, съкрушена да приеме. Много хора повярват в Бога в трудни условия. Когато са оставени, когато са далеч от близките си, когато няма кой ги подкрепя. Аз, например, в казармата, доста така осезаемо повярвам в Бога. Когато станах сам. На чуждо място. Бог ти принарежда приоритетите към парите, към отношението към парите, към родителите, към нацията, към всичко, към самия Него, към самия Тебе. Дава ти изключително нов образ за всичко, който е правилен, който е съобразен с Неговите закони, с законите на Вселената, на галактиката, на енергиите, ще го кажем така, за те, които много се мислят за сложни окултисти. Защо? Защото той Бог е цар на всички енергии, бе, хора. Но няма нищо, което да е извън Бога, което той да не го създава. То съществува благодарение на Него, бе. И тогава, в този период на човека, е поставен на правилното място да избере, да упражни правото на свободна воля, да избере между единия и другия господар. С кого да кооперираш? С кого да се свържиш? Кое царство да бъдеш? В царство на тъмнината и греха? Или в царство на светлината, светостта и праведността? Това е избора на свободната воля. Исках да кажа за хваленията. Хваление, което е заредено с присъствието и помазанието на Святия Дух, разбива крепости на врага. Не случайно пускам хваление. Не случайно избирам неща, които поне лично мен са ме докоснали.
които смятам, че са пълни с помазанието на Святия Дух, с силата му, с присъствието му, които той е благословил, благоволил е вътре да запечата част от себе си. И след 100 години той нещо ще бъде там. Както и след 100 години, като чуете някоя сатанинска песен, там демони ще бъдат. Затова, основното, което искам да наблегна в това видео е хвалението като оръжие в духовния свят. Според мен няма по-мощно оръжие от хвалението. Защото хвалението е когато ние с гласовите струи, които Бог ни е дал, те са уникални, може да имитират стотици инструменти, ние възхваляваме святото му име. Хвалението е да издигнеш Бога, да прославиш името му, делата му. Тогава той поривнува, става и почва лично да се бие, защото Бог е мъж на война. Силен в бой, става и ги разпръсва. Насърчавам ви да хвалите Бога, да го хвалите на непознати езици, да пеете на Бога, да пеете с духовете си, с умовете си, да измислите песни, да искате от Святия Дух песни. Няма по-мощно оръжие, което може да разби депресии, опресии върху вас, върху семейството ви, върху нацията, върху църквата, върху на работното място. Няма. Той означава, че когато ви хвалите, Бог освобождава от небето големите лазерни лъчи, атомните бомби върху всички позиции около вас. Той идва лично да каже, ето един от моите ме хвали, аз съм заинтересован тука да прославя името си, защото той го прославя. Аз няма да мълча, аз ще прославя името си, не чрез сила, не чрез мощ, пише Стария Завет, но чрез духа ми, казва Господ, чрез Неговия дух го хвалим, чрез Неговия дух се новораждаме, чрез Неговия дух вършим велики дела, изгонваме демони чрез Божия пръст, чрез Святия Дух. Насърчаваме да се молите на Бога, пейки, да го възхвалявате, да го благославяте, да ръкопляскате, да танцувате пред Него, който може на инструменти. Хвалете Бога. Няма значение колко фалшиво пееш. Това няма никакво значение. Значение има сърцето. Какво влагаш? Децата като се родят, всеки звук, който издават към тебе, дали нечулно разделен, дали на някакъв бебешки език, за тебе е радост, за охото ти да чуеш, детето ти говори, ти си го чакал да се роди толкова време. Си му говорил още докато е било в утробата, още преди да сте го зачерали с жена, сте го планирали, той дете и сте си мислили, че какво ще му говорите, на какво ще го научите, така е Бог ревнува за нас. Всеки звук на устата ни, подплатен с правилна мотивация, любов, искреност, дори тага, каквото и да е, в сърцето ни, него го развълнува го, развълнува го. Бог може да плаче, когато ви плачете, да се радва, когато ви се радвате. Защото Той е добрия баща. И чрез Неговия дух ние сме свързани заедно. Затова се моля, Господи, за всички, които гледат тия видеота, да ги благословиш. И ти благодаря, че си помазал думите на устата ми. Благодаря, че си ми свързал с хора, които са помазани. Да направим една силна армия за Твоето царство. Да представим образа ти на хората правилно, за да могат да изберат. Благодаря, че си ни откупчал от матрицата от всички жакове, че си ни новородил, причупил си жака чрез новорождението си и си ни въвел в Твоето царство. Моля се за хората, които слушат това слово, които слушат песните, които гледат видеотата, за всички хора, близки и далечни, където и да са, след колко години и да са. Моля се за моите деца, Господи, един ден това да го чуят, да видят баща им, че ми ляза от тях. Моля се всички да ги приведеш в Твоето царство. Всички окови на врага, нека бъдат разбити в името на Христос. Всички депресии, всички опресии, всичкото и да бъде отсечено в името на Христос. Всяко разбито семейство, нека се възстанови. Защото Твоето било се вечна. Защото ти си бащата. И при Тебе прибягваме. В скръбния ден.